Здравейте, нека си поговорим днес за AI. Аз лично използвам Copilot, ChatGPT, DeepSeek и Google Gemini. Вие какво използвате, също ще ми е интересно. Как да го използвате, какви са ползите и колко лесно може да станеш по-бърз и по-продуктивен. Най-простите функции, които човек може да използва е вместо да търсиш нещо в Google, просто отваряш ChatGPT, пишеш го вътре и няма нужда да робиш 10 сайта, да си намериш някаква информация, ами той ще извади всичко необходимо. Ако му поискаш линкови, ще ти извади линкови, ако искаш сайтови, ще ти извади сайтови, нещо информация са да образуваш или да намериш нещо друго. Също може да го използваш за писане на код, за писане на скрипт, за правене на проучвания и всякакъв тип работа, от ежедневна до професионална, от как да направиш козунак до как да решиш някакъв проблем на работа и да напишеш някакъв